И здравейте на всички, добре дошли в моето първо видео в този канал. Днес ще се опитаме да спечелим игра в Fortnite, като използваме само сиви оръжия. Това е идеята на предизвикателството за днес. Така че да. Ако имате интерес към подобен тип видеа и като цяло към Fortnite видеа, пишете в коментарите и изкажете своето мнение върху тази моя идея да започна изцяло Fortnite канал през 2025 година. Доста хора спряха да играят играта, като цяло самия интерес към играта малко позамря. Доста ютубъри, които преди снимаха много често на играта, спряха да го правят, защото именно няма интерес, разбира се, но ще се опитам за малката аудитория, която е останала, която има интерес към играта, да направя някакъв канал. Така че да, ако имате интерес, много ще се радвам, ако се абонирате за канала. Ще се опитам за тези близо 3 месеца, които стават до края на годината, да стигнем поне ни 100 абоната. Би било хубаво, ако успеем да го направим. Ако ви не живи здрави. Така че да, сега нека да се фокусираме върху играта. Както казах, вече целта ни е да спечелим играта само с сиви оръжия. Тук оръжия няма. Добре, тук имаме помпа, найс. Виждам и човек. Може ли да го убия просто? Найс. Значи, имам право да използвам тези маски, те не се водят оръжия. Хилове мога да ползвам всякакви. И обжето е това, просто за оръжието. Примерно това не мога да го взема. Или е този райфъл. Хилове мога да ползвам каквито искам. Както казах вече, сигурно се повтарям, маската не е оръжие, имам право да я ползвам, така че да. Нека се хилнем малко. Добре, да няма и някой друг сигурно най-после. Добре, имаме райфъл, имаме помпа, готови сме за момента, като че ви. Ако беше MK7, ще да се радва малко повече, ако трябва да съм честен, но става. Пак е по-добре, отколкото да имаме само помпа. Мисля, че има още хора. Да, но има, защото само двама ще скоча. О, да, има хора, има хора. И какво пиче си отдолу, така е? И ще можах да му взема стената. GG. Така, време е вече за втората игра. Този път ще паднем тук. Outpost and Cave. Имената на новите локации са доста глупави, ако трябва да съм честен, но както и да е. Та, пичове, пишете в коментарите да ви играете все още играта. Ако по някаква случайно успеем да се съберем, примерно едни 10-15 човека, не играем креатив, ще е доста забавно. И да не е за видео, за стримове, и ви просто така забавляваме, би било весело. Така че да. Сега трябва да се фокусираме и да се намеря веднага някъде, от някъде си оръжие. Това райфъл е. MK7. Добре. Този път поне имаме кил. Това е хубавото. Ако успея си намеря и помпа, ще е още по-добре. Тази зелената еди искам да я взема, нямам право да я взимам. То, каквото и да отворя реално от честовете, все няма да мога да го взимам. Защото честовете дават поне зелено оръжие. Добре, намерихме си и помпа, готови сме. В този момент ще не мога да го взема и да искам. Този пич го видяхме. 112. GG. Добре, виждаме най-после хора.
Ей, аз съм хвърил стадион, бе. Не хитвам. Това беше накосан. Много заизиграхме ситуацията, но добре. Късмета беше с нас това път поне. Вече имаме 4 кила и сме в топ 50. Със сигурност тази игра е по-добра от предишната. И тук има човек, май. Добре, пич просто се предаде. Окей, мерси. Пет кила, ако не е друго. Колко човека има, бе, брат? Да, добре. Он пича дори не се и опитва да строи. Айде да умреш вече. Син MK7, който не мога да взема, за съжаление. Но нищо, поне има метките. За момента вървим доста добре реално с тия оръжия, така че не мога да се оплача. Имаме материали, имаме патрони. Само един Big Shield, ако може да се намери от някъде, ще е много добре. Аз нямах време дори да отворя това, човек. Веднага идва нов. Айде, бягай. Добре, най-после Big Shield. Пича буквално на едно. Ама този не е. Малко се мълчах, понеже се опитвам да се фокусирам. Пичи имаше изцяло златни оръжия и не мога да ги взема. Добре, топ 5 сме, ако не е друго. Топ 4 вече. Доста напредната игра, бих казал. Имаме 9 кила, доста добре за момента. Такава мъка за един шиван чест. Там има хеликоптер. Сигурно това е бил човек, който иде при нас. Най-вероятно. Нека да вървим от там просто. Още един хеликоптер.
топ 3 сме, ако не е друго. Предполагам всички са в зоната. Всички още двама. Да, виждам го един вече даже. Пича стори и виж, защото ме видя и виж, защото не го стреля. Май ме е видял. О, да, те се опитва да идва към нас даже. Не и този е им обаче, от моя страна. Ето го другия. Пича малко май не знае какво прави. Добре, едно в едно сме. Седемдесет и четири бяло. GG. Еми, пичове, радвам се, че успяхме да изпълним този чалендж. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да ударите един лайк, да се абонирате с камбаната. И ще се видим в следващото видео. Чао!